Здравейте, аз съм Иво, занимавам се с финансови технологии. Днес ще говорим за нещо друго. До мен е Саша, мой приятел, ментор, човек с много пространствена визия. Здрасти, Саша. Здрасти, Иво. Която не веднъж ме е учила на много неща и през последните 7 години Саша създаде една организация, която скоро има рожден ден. Седмицата знае много важно число за вас и бих се радвал да си поговорим какво се случи в тези 7 години. Да, на 11 юли предстои 7 годишния ни юбилей. Казвам юбилей, защото ние всичко мерим на седмици в MobiG. В тая броична система мерим света. И то е защото вървим по-бързо традиционно, така че десетилетията са 7 годишнини при нас. И ти благодаря, че ме покани на този разговор. С удоволствие ще поразкажа какво сега и какво за напред. Сред природата. Сред природата. Може би преди около 7 години горе-долу беше края на света или началото на един нов свят. Така, какво се случи в тези 7 години? Всъщност, разкажи малко повече за това, което направихте. Да, верно, че по календара на майте тогава свършваше света и всъщност в България започна един нов свят. Това 2013 година беше година на колективно пробуждане за промяна. Спомняме си, участвахме всички в това как хората излезнаха без команда и без водач на улицата с осъзнаването, че нещо трябва да се случи по различен начин. Всъщност тогава и стартирахме MobiG с идея да има един център, в който ние говорим за бъдещето по практически начин, защото от самото си начало MobiG всъщност е една лаборатория за бъдещето и инкубатор за хората, които го създават в България. Така че това се случи преди 7 години и ние не сме изменили на този път в нашето развитие. Много различни неща сме правили, защото обществото е богато, там има много задачи за решаване и света е една екосистема. Ти си един от хората, така, което не веднъж си, да кажа думата, предричала бъдещето при 20 години. Всъщност ти си един от хората, които стартираш аутсорсинг индустрия в България, която донесе платформата, за да се случи това, което се случва в технологичната среда в момента. България наистина е една продуктова дестинация. Какво видя преди 7 години? Каква беше визията тогава? Всъщност, идеята за създаването на MobiG беше това, което днес е част от ежедневието ни, да има едно пространство, в което едни пулсиращи общности се събират зад конкретни идеи и каузи, решават ги и предават като ехо в обществото това знание. И всъщност сега, ако наблюдаваме процесите в света, разместването на тектоничните плочи, което стана видимо за всички, то е свързано с едни процеси, които стартираха много по-отдавна. Те са свързани с тази дигитализация, невронната мрежа, която свърза по съвсем различен начин хората в света, с демократизацията до достъпа до информация, до знанието, до възможността ти да си автора на знание и да те чуят много други хора, което създаде изцяло нова динамика в социалния процес, политическия процес. Ако щеш, в интервенциите върху персоналната свобода и развитие на всеки един човек, който осъзнава, че има избор, или не го осъзнава и бива манипулиран, но това е една по-различна тема. Тъй, че всъщност тази нова концепция за света в различните измерения, какво това означава за бизнеса, създадохме заедно с теб Edit програмата за новата общност от авангардни бизнесмени и за подкрепата им. Света не може вече да се развива по-старому и да се управлява от старите инструменти и системи, които го на практика в момента менажират.
И той има много проекции. В бизнеса това са платформите, които конкурентите печелят само заради това, че те са на обща платформа заедно и това постепенно подменя големите корпорации. Имаме проекции в социалното, в което всъщност хората чрез социалните медии буквално за 24 часа в стотици хиляди могат да се обединят, да застанат зад определена кауза, което е алтернатива на всички традиционни механизми за това да се отстояват граждански идеи. Какво да кажа още? В политическото също има едно компрометиране на традиционния политически партиен модел, в който партиите са тези, които задават идеологиите и те имат свои последователи и те последователи се борят. Няма такова нещо вече. Вашата генерация от хора се ангажира граждански, включително и политически, с конкретни идеи, в пулсиращи общности. Днеска те са едни, утре са други и аз мисля, че това е бъдещето. И всъщност MoveBG е една организация, която пилотира тези модели в България в много области. Ние сме работили 3 години основно по проекти, свързани с авангардни решения за демократичния фундамент в страната. Изборни правила, медийна свобода, без претенции да създадем експертизата и да развием тая тема и да я наложим, а по-скоро да покажем как това се случва с новия инструментариум, в който дигиталното знание, дигиталните инструменти обслужват конкретна гражданска идея. В последните няколко години започнахме да фокусираме енергията ни основно върху икономическите механизми за развитие и то беше провокирано от едно съвсем конкретно изследване, което направихме. През 2014 година изследвахме всичките 400 000 български компании, които са активни, без тежестта на това кой е голям, кой е малък. И се оказа, че едва 18% от тях имат експортен потенциал, което означава, че 80% от българската икономика зависи от обществени поръчки, зависи от характеристиките и капацитета на родния пазар. И всъщност порока за това, което всъщност всички ни притеснява в ежедневието ни, корупtivни практики, дефекти в управленски системи и прочее, той се репродуцира в едни други зависимости икономически. И ние казахме тогава, нека да видим пък иновативните практики в икономическо отношение. Как можем да подкрепим тези нови играчи. И така се роди всъщност EDIT програмата ни, по-късно Changemakers програмата ни, която освен дигиталните предприемачи, които са стартъпи, които правят провокации на всички утвърдени модели в бизнеса, ти си един от тях, те всъщност има едни други хора, които правят същото в изкуството, които го правят същото в полза на конкретни много значими задачи, като това ние да се радваме на това, че има такъв тип паркове и такава среда, защото и там има много за работа. Тъй, че това е MoveBG. MoveBG, как да ти кажа, на MoveBG пътя не е линеен. Ние не надграждаме последователно във времето. Той е многомерен. Ние просто отваряме една след друга и понякога и заедно много врати с съучастието на творци, на хора, които са любознателни, които търсят новите решения. И през тези врати вече могат да минат много други хора и да утвърждават тези пътища. Надявам се по-бързо, надявам се за много други в България. Така че потенциала, който тая държава има, да може да се трансформира в конкретни икономически, социални, практични решения за живота на хората в пълноценен план. Слушайки те, се замислям, наистина преди 7 години дори света не виждаше на къде върви, но сега вече е доста ясно, че се отварят
бизнес модели, света върви към колаборативна икономика. Абсолютно си права, че културата, това изкуството, въобще начина на живот по един такъв как да кажа, здравословен и колективно съобразен начин на живот става нещо, което в цял свят почва това да е нормата. Хората се организират по-лесно, знанието е отворено. И това не е нещо, което се случва в света и ние сме назад. България е част от това време и ние можем да се заемем собствената си позиция в това цялото време. Вярваш ли и къде е според теб мястото на България? Аз мисля, че България с нищо не е по-различна от света. В България ние не умеем да събираме данните си така, че да покажем добрия портрет. И също в колективната среда по-скоро доминира скептицизма, доминира също едно усещане за това, че и сме втора ръка, липса на самочувствие. Истината е много по-различна от това, което аз виждам, именно в контекста на това какъв капитал има, който при подходящи условия може да даде съвсем друг процес и всъщност това е за което ние през всичките те години работим. Аз мисля, че България няма големи проблеми. Има много други държави с много по-значими и социални, и структурни проблеми, и морални проблеми, като качество на наследството, което имат, ако щеш. Ако България се управлява отговорно от експерти, а такива има подготвени хора, за 5 години тая държава ще бъде гравитационен център на най-малкото на региона и значим фактор в европейския процес. И ще ти кажа защо го мисля така, защото може би това да изглежда като утопично в някакви отношения. Имала съм възможност заради моята работа и заради неща, които в момента правя и на европейско ниво, и в по-широк международен план, да направя съпоставка. Проектите, които се развиват тук от предприемчивите, са изключително авангардни и интересни. Ще цитирам една статистика от Едит, която да е контрапункт на оная с 18%. В момента, и това са данни от ноември миналата година, в България в стартъп общността, тази най-витална част от българската икономика, 47% от компаниите развиват световни иновации от България. При положение, че далеч тук няма програмна подкрепа за такъв тип решение, която да е съпоставима с тази в някои от другите държави. И това е само едно измерение на капитала. Ако погледнем с каква всеотдайност години наред се борят хора с много сериозна експертна подготовка за това да се запази природата в България, която да осигури среда за поколенията за живот в бъдеще, защото това е един от големите ни капитали. Аз съм изключително респектирана. Това са хора, които им са учени, изследователи и те успяха, нещо, което някакси никой не е дал, вероятно, голям кредит на тях, да отвоюват 1/3, 32% по-конкретно, от земята на България да е защитена зона, в която не може да се строи, в която не може да се замърсява. Има проблеми, има предизвикателства, но това е заслуга на едни други хора, които са умяли да защитят позиции и продължават да водят тая битка. И това, което на мене ми се струва изключително важно, е ние да се умеем тези дигиталните авангардни мислители с другите, които са зелените експерти, активисти, застъпниците за земята, да ги съберем. Така се ражда кръговата икономика, така се раждат гринтек решенията, така се посрещат онея задачи, за които света сега заговори, свързани с зелена трансформация,
включително и на европейско ниво има много сериозна програмна работа за това. Да добавим към тях креативните. Има фантастични артисти, които от нищо нещо правят и не е необходимо човек много дълго да се разхожда, включително в в нашето пространство. В момента има едни прекрасни млади хора, които са едновременно... те са така добър пример за това, за което говоря. Те са артисти, проектират дрехи и същевременно това създават стартъп за това тези дрехи да са дишещи с едни зелени водорасли, едни лабораторни експерименти се правят. Тъй, че връщайки се на въпросите къде може да бъде България, аз лично мисля, че в България има много добри възможности, човешки капитал и такъв, който чака да бъде мобилизиран от българи в чужбина, които участват дистанционно или на място, или споделено във времето си в този процес на градеж тук. България може да бъде изключително авангардна, бутикова държава може да го има обаче и обратното и е почтено да го кажем, защото света винаги е вървял с двете си перспективи. И ако тази нагласа за липса на възможности, затова ние да продължаваме да гледаме на Запада като на онова извънредното място, в което червения килим ни чака. Ако продължаваме да се живеем втора ръка и не отстояваме личните си позиции, аз дори не говоря за груповите, но ако ти имаш самоуважение, ти отстояваш тези свои представи за свобода, за пространство, в което можеш да развиеш таланта си, с името, с идеите, с каузата си. Има нужда от това да се обединят добрите сили, да има координация, за да се случи моя сценарий. Аз лично за това се боря. Иначе риска е България да остане един ресурсен център на Европа, сателит на големите процеси и биологичен пояс за настъпващи в една или в друга посока заинтересовани сили. И не искам повече да говорим за този сценарий, защото в този наш разговор няма смисъл да го развиваме. Ти си абсолютно права, че за да се получи едно място, епицентър на новото време, на иновациите, на въобще новото общество, което да е по-добро, по-ефективно, са нужни хора от всичките възможни слоеве, нали? Хора от науката, изкуството. И експертиза. Да, експертиза, хора, които създават технологиите. Дори ако погледнеш в историята, това винаги е било факта. Ако щеш древна Атина, по времето на философите, които до ден днешен, нали, влияят на как се строи демокрация, как се строи едно правилно общество, Флоренция с многото изкуство и технологии, които за времето са били толкова напредничеви, ако щеш, нали, Силикън Вали или Силициевата долина, което е пълно с иноватори, но е пълно с хора на изкуството, хипитата са били там, музика се произвеждала, така че съм абсолютно съгласен, че тези хора е важно да се обединяват и е много интересно да ми разкажеш малко повече вие как го правите в MobiG, как обединявате тези хора и създавате повече мостове между тях. Аз вярвам, че ние живеем във време на нов ренесанс и всъщност примерите, които ти даде, са от този средновековния ренесанс или част от тях, който ние познаваме. Само, че този сега върви с по-бързи темпове. Всъщност, какво е направило ренесанса, какво го е стимулирало? Това, че са се развили тогава технологиите. Достъпът до информация също се е развил, транспорта се е развил, комуникациите, възможността да пътуват, да обменят и също така прогресивните феодали не са се еманципирали от църквата и са започнали да експериментират с нова, по-авангардна индустриална опитност. Тъй, че едно към едно предпоставките за този нов ренесанс се случва тук.
Всъщност, това, което ние правим в MoveBG е да разпознаем новоренесансовите герои, носителите на това ново прогресивно мислене, дигиталните технологии в науката, в културата, тези провидяли или бъдещето, хората пробудени, които четат, които изследват, които експериментират и създават, и да създадем и създаваме една платформа, на която те да се срещат. Всъщност има един друг много съществен компонент, който е характеристика на търсенията на новото време и какъв е общия знаменател, през който ти можеш да ги срещнеш, защото формално те имат различен тип професионални интереси. Това е, че това общество споделя общи ценности. Тези хора имат лична потребност да живеят с принос, и не е достатъчно ти просто да спечелиш едни пари и да гледаш семейството си и малкия си приятелски кръг. Този тип, новите, новоренесансовите хора, те имат осъзнатостта, че има нещо отвъд това, от което имаш потребност, за да си удовлетворен. И то е свързано с приноса ти към общността. При някои това е интуитивно, при други осъзнато, при трети може би подсказано, но всъщност хората на новото време в така многоликия им колективен портрет, те са, които ние стимулираме, събираме, търсим, до колкото е възможно обучаваме или пък създаваме среда за това знанието между тях и идеите да се развиват и да се раждат. И аз мисля, че това е пътя за това България по чист, естествен начин да стъпи на друга основа. Инженеринга няма да помогне, който може би някои хора се опитват да правят. Да. И важно, че всички тези процеси също така се случат и натурално, защото света върви натам. Точно така, да. Точно така. И според теб, къде е в момента света и какво ще се случи в него? Тук говорим за България, но все пак България е част от една такава световна карта. И къде върви света и какво ще се случи според теб следващите 7 години? Света върви към едно наддържавно сътрудничество на едно равнище. Това е валидно за икономика, за политика. Валидно е също от гледна точка на значими глобални проблеми, като проблемите свързани с изхранването на човечеството, с посрещане на предизвикателствата, свързани с климатичните промени, с миграцията на хора, които често са също климатични мигранти, между другото, освен икономически или политически. Пред тея проблеми човечеството по нов начин се обединява и забележи отново технологичните решения са те, които позволяват много по-бързо и ефектно да могат да се организират по добър начин тези ресурси. И това, което аз вярвам, е, че тези държави, надявам се много България да бъде от тях, които се умеят да дефинират своята линия днес, защото процесите са доста динамични и бързи, в посока на това да се създаде среда, новото знание да може да порасне и да трансформира икономиката, да се създадат условия, в които обучението според нуждите на новото време за децата, за възрастните, за всички, които са в активна обществена роля, така че хората да работят с този инструментариум на новия свят. Дигитални механизми, дигитални инструменти, да има условия, в които тази нова потребност ти да принадлежиш, да върнеш на общността, да дадеш, да бъде добре адресирана. Това са държавите, в които ще има просперитет след 7 години. Модерна индустрия, принадлежание, среда, за това ти да се чувстваш, че си допринасящ и щастлив човек. Също така една среда, в която многото хора владеят азбуката, ако щеш, на времето, защото иначе се получават големи дисбаланси и хората отиват там, където има по-големи възможности. Аз мисля, че България
има добър капитал да развие този процес, добър потенциал по-скоро. Доколко колективната ни мъдрост като общност ще позволи тези естествени, градивни, мощни перспективи да се развият, аз много искам да е така и съм посветила личното си време, енергия, интелект, контакти на това то да се постигне. Така че това е. И ако трябва накратко да го кажа, представям си, че България ще бъде гравитационен център за добър живот в региона, една държава с чиста природа, с хора, които идват за да създават семействата си тук, но и също така с възможности да развиват своите проекти, подкрепени от благоприятна среда на лаборатории, на индустриално развитие, на технологична база, на достъп до качествен ресурс и една държава, която има своята тежест, авторитет и роля в общоевропейския процес, клуба, към който ние принадлежим.